Здравейте! Вие сте с 26-та новинарска емисия за учебната 2016-2017 година. Аз съм Здравка Бладжиева от 10-ти В клас, а до мен е Димитър Стойнов от 10-ти Б клас. Днес в емисията ще видите извънкласните дейности и математика, ментални карти на български език, също и училищно радио, реализирани по проект Твоя час. От началото на тази учебна година се стартира проект Твоя час. Основната цел на проекта е създаването на условия за повишаване на потенциала на учениците и надграждане на техните знания, придобити в училище. Математически главоблъсканици е името на извънкласната дейност математика по проект Твоя час. В нея участват ученици от 7-ми клас под ръководството на Кънчо Кънчев. Учениците, участващи в проекта, откриват магията на интелекта, научават решаването на логически задачи и усърдно се подготвят за националното външно оценяване след 7-ми клас. Б е равна от С, от което следва, че изразена на Б е 20 и други. Седмокласниците се усъвършенстват в решаването на задачи от международното изследване за оценяване на постижения на учениците ПИЗА. Този перпендикуляр е равен на този. Защото е глуповязка. Ама това е равно на това. А това следва, че е равно на това. Изследването е базирано на логически, практически задачи, които са универсални и показват до каква степен е развито логическото мислене на учениците. Защо решихте да се запишете в групата математически главоблъсканици по проект Твоя час? Защото всичките ми приятели бяха там, освен това става по-забавно да решаваме задачите така. Защото мисля, че това ще ми помогне извън училището и ще се чувствам по-сигурен в часовете по математика. Ами за да си по-добра знанията по математика и е забавно да решавам с приятелите ми, защото атмосферата е по-добра, не като в час. С какво участието ти в проекта подпомага развитието ти? Ами дай ми повече сигурност на матурата и за живота сигурно по-напред ще помогна с нещо. Ще се чувствам по-силна на матурата и се справим така по-добре по математика. Ами, подпомагам и с това, че изкарам по-добри оценки по математика, а и да се надявам, че ще ми помогне за матурата. През месец февруари в училище стартира извънкласна дейност ментални карти на българските литературни канони. Какво научават участниците и как се подготвят за зрелостния изпит в 12-ти клас, ще видим в следващия репортаж. Къде друга да имаме темата за слушане? Дейността е насочена към учениците от 12-ти клас, на които им предстои национален зрелостен изпит. Само като проследите как любовта и обезсмъртяването на твореца и как чрез любовта се създава истинското изкуство. Всеки вторник те се събират за среща с емблематични български творби и творци, оставили следи не само в литературата, но и в историята на България. А от действителността, обаче страшна е тая борба вътре в душата на човека. Я ми пенчо са ми дебелям. Ръководител на срещите е преподавателят по български език и литература Калина Михова. Алеко, който критикува гнусната пяна, нали, борбата срещу социално несправедливо устроения свят. Разработваме ментални карти за 15 автори. След това обобщаваме тази информация, правим връзка между отделните автори, връзка между сюжетите в българската литература, между основните теми, между основните мотиви и разбира се, учениците се подготвят да извличат смисли от различни видове текст, които постоянно ги обгръщат в съвременния свят и ги подготвят за този свят. Училищното радио също е една от извънкласните дейности по проекта Твоя час. Какво правят участващите в него и какви знания и умения придобиват, разберете от нашите репортери. Ето сега, дай тук, дай процес, да. Дай нормалайз. Извънкласната дейност радио по проекта Твоя час е с ръководител Петко Кралев. На сбирките учениците се научават на различни неща, свързани с радиото, като как се построява радиореклама или как да имат правилна дикция, докато записват различни текстове в звукозаписната, като правят упражнения.
Какви умения можем да придобием, ако посещаваме училищното радио? Най-общи умения за звукозапис и звукообработка, както казах преди това, умения за правилно дикция, правилно изговаряне на думите, отделно допълнителните умения за работа в екип и така нататък, но най-общо казано звукозапис, звукообработка и монтаж на звук. Какво правите по време на тези сбирки? По време на сбирките учим различни неща, които са в полза на учениците за предстоящите им продукции. Съвсем наскоро имахме занятия за дикторски упражнения, с които те сами вкъщи да подобрят начина, по който изговарят думите. Какви продукции прави училищното радио? Училищното радио прави няколко продукции, някои от тях са регулярни, т.е. чуват се всеки ден. Това са рождениците в първото междучасие, в която поздравяваме рождениците на съответната дата с песен, а другата е Здравейте и довиждане, която се чува в междучасието след седмия час, когато казваме Здравей на втората смяна и довиждане на първата. Освен това, за различни случаи, празници и подобни правим тематични радиопредавания, обвързани с тематиката на празника. И така. Учениците се учат как да монтират продукции и да записват дикторски текстове. Научават се и как да говорят с правилна интонация, за да могат да бъдат диктори и да водят различни предавания. В радиото се правят различни тематични предавания за празници и събития, които се случват в нашето училище. Има и регулярни предавания, като Здравейте и довиждане и рождениците, които чуваме всеки ден по коридорите на нашето училище. В извънкласната дейност радио може да придобиете знания и умения за звукозапис и звукообработка. Здравейте! Аз съм вашата водеща Калина, а днес датата е 21 март. Известни личности, празнуващи рожден ден, са Емилия, българска певица, Роналдиньо, бразилски футболист, и Гари Олдман, британски актьор. От нашето училище рожден ден празнуват Марина Маринова от 12-ти Б и Мариана Анчева от 9-ти Б. Какво представлява проектът Твоя час? Този въпрос зададоха нашите репортери в рубриката Минутка за тази седмица. Ами проектът Твоя час представлява да ходиш на допълнително учене и да си подпомагаш с учебния материал. Проект Твоя час помага на учениците и като цяло ги подготвя за НВО. Ами, проектът Твоя час е един твой час, в който можеш да се забавляваш и да усвояваш някои неща, които не си ги научил през годините. Твоя час, според мен, е програма, в която ако си изостанал по някакъв предмет и там наваксваш каквото не знаеш. Не знам. Проектът Твоя час представлява да ходиш на допълнителни часове и да научиш повече неща. Твоя час представлява, примерно, ако си излепа един предмет, поне така е при мен, да се запишеш на допълнителни уроки и да освоиш повече този предмет. Проектът Твоя час е проект, който ти помага да учиш и да се подготвиш за матурите. Това беше 26-та новинарска емисия за учебната 2016-2017 година. С вас бяха Здравка Бойджиева и Димитър Стойнов.